нашата тема. Ще говорим за нещо, което Исус Христос обещава на своите ученици. Говорим за положително обещание. Ще разгледаме три различни перспективи на промяната. Ще говорим за промяна. Надежда за промяна. Но, както казах, има поне три аспекта. В реалния човешки живот едното е надежда за промяна. Тя е обещана от Исус Христос. Исус Христос, когато идва тук на земята и когато изпълнява своята мисия и когато дава пример на вярващите и когато умира на кръста, освен всички останали цели, които има, естествено, за да спаси човека, за да спаси човечеството, освен всички останали цели, има и целта вярващият или човекът, който го следва, да се променя позитивно, да се променя духовен план. Ще говорим за още две промени, необходимост от промяна, втори вид. Необходимост от промяна. И третото е нещо, с което няма как да не се сблъскаме. Това е неизбежността на промяната. Дори когато не искаме нещо да се промени, когато искаме да се остане същото, неизбежно то се променя. Тази трета част, неизбежността на промяната, е по-скоро свързана с грехопадението, както го наричаме от библейска гледна точка. От чисто практична човешка гледна точка може да го свържим с промяната, която преживяваме с течение на времето. Или може да го наречем остаряване. Не говоря за физическо остаряване. Остаряването бележи всички области на нашия живот. Могат да остареят взаимоотношения един с друг. Може да остарее желанието ни за нещо. Може да остарее посвещението ни. Понякога след години нещо, което страшно много ни е вълнувало и ни е харесвало, когато се върнем същото място, е възможно да констатираме неприятното за нас преживяване, че то вече не ни вълнува. Няма това чувство. Може би едно от най-ярките неща, свързани с това, са тези, които не живеят на морето, не са родени на морето. Детското чувство, когато видиш морето за първи път през лятото, но когато се пътува от друго място, от страната, където няма море. Може би не сте изпитвали това чувство, защото повечето са родени на морето. Чувството, когато виждаш морето като дете, е уникално. След години може да забележиш, че е изчезна. Това е промяната. Това е пример за неизбежна промяна. Промяна, свързана с стареенето на нещата в нашия свят, за които също има библейско основание. Най-много от трите неща ми харесва надеждата за промяна. Както казах, тя е свързана с Исус Христос.
И искам да прочита текстове в посланието на Павел към Колосяните, първа глава, където Павел се моли за колосяните, тези, които са свързани с църквата в Колос. Той чува, че те имат любов в духа. Каквото и знам, какво означава тези думи, в 8 стих Павел казва, че му е известено за тяхната любов в духа. И той от 9 стих до 19 започва да изказва тази молитва за тях. Като молитвата включва две части. Едната е някакъв вид вяра и надежда, че тези хора се променят. И другата част е възхвала на Исус Христос всъщност. Може би Павел нарочно ги свързва двете, защото промяната на реалната промяна на човека, духовен план говоря, Павел я вижда свързана само чрез помощта на Исус Христос, т.е. по благодат. Послание на Павел на Колосяните, 1 глава, 9 стих. Затова ние от деня, когато чухме за това, за вашата любов духа, не преставате да се молим за вас и да искаме от Бог да се изпълните с познание на Неговата воля чрез пълна духовна мъдрост и разбиране, за да постъпвате достойно за Господа, да му бъдете угодни във всичко, като принасете плод във всяко добро дело и като растете в познаването на Бога, подкрепени с пълна сила, съобразно с Неговата славна мощ, за да издържите и да потърпите с радост, като благодарите на Отца, който ни удостои да участваме в наследството на светиите, който ни е избавил от властта на тъмнината и ни пресели в царството на своя възлюбен син. В него имаме изкупление и прощение на греховете си. До тук Павел говори за очакваната промяна в тези хора. От тук нататък прослава Исус Христос, че той ще извърши. 15 стих. В Него, който е образ на невидимия Бог, първороден преди всяко създание, понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимо и невидимо, престоли, господства, началства, власти. Всичко бе създадено чрез Него. Той е преди всичко и всичко се спотява чрез Него. Той е глава на тялото, т.е. на църквата. Той е начало, първороден от мъртвите, за да има първенство във всичко. Защото Отец благоволи да всели в Него съвършената пълнота. Павел изказва едни послания към вярващите в Колос, които, бих казал, много високо дигат летвата на вярата. Първо той казва, чух за вашата любов в духа. Това е чудесно. Обаче от тук нататък, като чух, започнахме да се молим. За какво? Да се изпълните с познание на Неговата воля. Чрез пълна духовна мъдрост и разбиране. Павел казва, очакванията на Исус Христос, надеждата, желанието, копнежа е всеки вярващ човек в тази църква да се изпълни с пълна духовна мъдрост и разбиране. Не знам тези фрази, нали, звучат добре прочетени от Библията, но когато човек се помисли за духовната мъдрост на хората в църквата,
за реалния живот на хората, на всеки един от нас, защото ние, нали, когато стоим в една църква, общо взето се познаваме. Ако видиш някой по телевизията и ти говори мъдри слова или някой проповедник от другия край на света, да кажеш, какъв мъдър човек, обаче не виждаш как живее, какъв е реалният му живот. Но когато сме в една църква, се познаваме, общо взето. Или поне желанието на Бог е такова, да се познаваме. И общо взето знаем за мъдростта на другите. Нали така? Смисъл. Доколко Бог ги е изпълнил с тази мъдрост. Тоест претенцията става още по-голяма, защото се говори за реални хора, които реално виждаш. И Павел казва, моля се да имате пълно познание, пълна духовна мъдрост. И не само да сте мъдри, това звучи по-скоро като умствено усилие или като начин на постъпване, да постъпвате достойно, 10 стих, за Господа. Да му бъдете угодни във всичко, като принасене плод във всяко добро дело и като растете в познаване на Бога. Това е още по-изискващо. Не знам доколко имате опит с вашето духовно израстване. В смисъл, какъв опит има? Принципно, ако чета тези думи, които Павел казва, излиза, че по някакъв начин тези хора, които вървят с Бог дълги години и дълго време, по някакъв начин ще се отличават в своето достойно постъпване, за разлика от тези, които не вървят с Бог. Може би сте забелязали, че в живота има добри хора и не толкова добри хора. И тези хора, които са добри, не е задължително да са от църква. Виждали ли сте? Има добри хора, които въобще не ходят от църква. И не са чували за Исус Христос или пък поне не твърдят, че не го следва. Има си и не толкова добри хора, да ги наричам по начин, които... Пак няма значение дали са в църква или не са в църква. В смисъл, има ги и в църквата, има ги и извън църквата. Така ли е? Не знам, това е моя констатация. Павел казва, аз се надявам на нещо и се моля за нещо. Това е високо изискване. Когато следвате Исус Христос, да постъпвате достойно. 10 стих. Достойно за Господа, т.е. всичко, което правите, което вършите, да му бъдете угодни. Ако някой не е разбрал какво е, той казва да му бъдете угодни във всичко, като принасете плод, във всяко добро дело. И растете в познание. Някои течения в църквата или извън християнството решават този проблем, като наблягат на добри дела. Днеска трябва да извършат 3 добри дела, например. Търся си хора, върху които да ги извърша. Като ги извърша, съм спокоен. Днеска съм си изпълнил план, който Бог ми е дал от мен. Показал съм, че съм по-добър от други. Вършат 3 добри дела, 5 добри дела, поне едно добро дело. Павел казва, че ключа е другаде и говори за угодни във всичко, принасяйки плод във всяко добро дело. Тоест по друг начин казано, той не говори за 3 добри дела, които днес да извърша. А говори за това, че онзи, който ходи с Христос, по някакъв начин така се променя, че угодни в добри дела се превръща в нещо, което е ежедневие.
нещо, което не изисква някакви усилия. Напрягам се да съм добър към съседите, не ми се получава много, но продължавам да се напрягам да съм добър. Напрягам се да съм добър с жена си, с децата си. Павел говори за някакво преобразяване, което в един момент човек не разбира, че прави добрини. Пожелавам на всеки поне един такъв човек да срещне в живота си, който не разбира добри, че, дори, че прави добрини. И когато прави нещо добро, не си прави сметката. Направих му добро, трябва някой ден и той да ми го върне. Има хора, които някак си го правят само себе си, естествено. Без да държат сметка като Исус Христос. И когато чета тези думи, тъй като днес ги проповядвам, понякога се питам дали това е възможно в реалния живот. Излиза така, че тези, които последват Исус Христос, дори да са били някакви лоши хора, като природа, по някакъв начин, чрез молитвата на другите и чрез напредване, стават човечни хора. Или по-добри хора от другите. Не като отлика, по-добър съм от тези, които не вярват в Исус. Акото нещо, което се забелязва, другите виждат, но ти дори не можеш да различиш, защото е естествена природа. Това е добра теория. И е библейска. Не знам доколко може да се сблъскаме с нея в реалния живот. Реално да я преживяваме. Да претърпим реална промяна. Надежда за промяна. Скоро четах една книга за, то съвсем скоро, за обсадата на Сараево, град Сараево. Това е съвсем така по-новата история. 90-те години, 93-та година, 1992-та, 3-та, 4-та. Този град е бил 4 години обсаден. Там воюват хървати с сърби, сърби с хървати, бушняци с сърби, сърби с бушняци, всеки срещу всеки. Намесени са религия, намесена е най-съща религия, православни срещу католици срещу православни, ислям срещу християнство. Хората, които живеят в града, са заложници. Тази история е много близо до нас, на няколко стотин километра, но ние много не сме разбрали. Четири години хората живеят в този град като заложници. Знаят, че ако излязат на пътя с снайперисти на хълмовете на града, чакат. Само да се появи някой движещ си, да го застрелят. Защо ви разказвам това? Не го разказвам за преживяното в Сараево. Когато 4 години човек живее по този начин, такива условия. Знаете ли какво излиза от него? Излиза такова нещо, че и тези, които са най-добрите, стават злодеи. Най-добрият човек може да украде майка си, да предаде приятеля си. Това са по-красиви форми, които описвам. Формите си могат да бъдат много грозни. Не очаквам.
Няма разлика дали си вярваш или не вярваш. Вярвате ли? Но дори напротив, повечето претендират, че са вярващи. А не само, ами дори убиват и твърдят, че убиват, защото са вярващи. Изобщо човешката природа може да достигне невероятни низини в своето проявление и човек си казва, само че това не се отнася за мен. Това се отнася за всички други. Ако аз бях на същото място, никога, в никакъв случай. За съжаление обаче глада, страха, други фактори променят човека. Затова е псалмиста се моли, Господи, моля те, не ми дай голямо богатство, защото може да забравя за теб. Псалмиста познава човешката природа и не си казва, аз съм добър човек. Ако другите убиват, предават, крадат, аз не. Псалмистът познава природата и казва, Господи, не ми дава и бедност. Защо? Бедният човек шив дявол, казва българската поговорка. Не ми давай бедност, защото ще се греша. Не ми давай богатство, ще те забравя. Не ми давай бедност, ще се греша. И в цялата тая обстановка на историята на всичкото зло, което хората правят, апостол Павел казва, аз се моля да познавате неговата воля, да израснете духовно, да разбирате, да постъпвате достойно. И тази претенция, 10 стих, да му бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и като растете познаването на Бога. Казвам си, вземам това Евангелие, това послание на Павел към колосяните, отивам в Сараево и очите на хората. Три години са били в посада и нямат какво да ядат, не са съкъпали. Погребали са близки и си казвам, ето, изискване към вярващ човек. Сложно е, нали? Много по-лесно е, когато човек е седнал, когато е спокоен, когато времето е добро, когато що годи живота ни върви. Но интересно е, че Бог е вложил в човека тази надежда. Единственото нещо, едно от нещата, които отличава човека от животните, е тая надежда. Надеждата е нещо, което движи човека, дори когато е в концлагер. Надеждата е нещо, което движи човека дори тогава, когато 30 пъти, 50 пъти, 100 пъти, 1000 пъти е пробвал и не се получава. И на 1001 път има надежда, че ще се промени. Говоря в духовен план. Естествено, Библията говори за духовни цели. Да приличаме на Исус Христос. Да сме богоугодни във всичко, което като принасяме плод. Чрез Него, в Него, чрез Неговия живот, за всичко, което е направил, за молитвите. Да принасяме плод във всяко добро дело. И ако човек си прочете тези стихове и си каже, отутре почвам да принасям плод във всяко добро дело. Правили ли сте? През живота си, навярваш.
Да речем, човек е кръстен 20 години или 30 и си казва, от утре почвам да принасям плод във всяко добро дело. Променям се, от утре по това обикновено са новогодишни обещания. По нова година си правим равносметка и казваме, много се карах тая година с жената, от до година. Ще бъдем добри взаимоотношения, ще направя всичко, ще броя до 10, нали, примерно. Ще бъда мил, ще използвам друг език и ще бъде различно. Много съм мързелив, не се харесвам. Подхвана едно нещо и не го довършвам, обаче от утре ще почна. И няма да отстъпвам в нищо. Поставяме ли си духовни цели, духовна цел? Страшно е човек да живее в някакво безцелие такова. Витае някак си. В пространството. Какви цели имаш? Да вървят дните някак. Един след друг, да дойде следваща седмица, другата година. Моля се за вас да имате пълна духовна мъдрост, Господи, дал си ми някаква духовна мъдрост, обаче аз копнея за още духовна мъдрост. Копнея да отворя Библията, копнея да получа сигнал от Тебе, копнея да разбера каква е това търбора. Надежда за промяна. Интересно е, че докато човек е жив, има надежда. Това е най-хубавото. Никога не е късно. Може да си на 90 години. Има надежда. Това е най-хубавото пред Бог. Има надежда, че може да започнеш, да купнеш запознаване на Неговата воля. Да започнеш да купнеш, да постъпваш достойно. Да сме му угодни във всяко нещо. Във всяко добро дело. Растене в познаване на Бог. Подкрепен и с пълна сила съобразно с Неговата славна мощност. Надежда за промяна. Всъщност, в мига, в който има десетки текстове, свързани с надеждата в Библията, между другото. В мига, в който изчезне надеждата, че съм годен за нещо. Преживявам се такова нещо. Когато изчезва надеждата, разбрах, че в тези взаимоотношения нищо няма да се случи. Разбрах, че от мен няма да излезе определен човек, примерно. Много неприятно усещане. А когато това се пренесе в духовен план, разбрах, че от мен не става последовател на Исус Христос. Не става от мен. Това е духовна смърт. Апостол Павел се моли да живеем с тая надежда, ако ще да сме падали колкото и пъти. На велопоходите, вече съм организирал 8 велопохода, имам един човек така с на около 65 години, който идва на тия велопоходи. Хората му казват душата на компанията си. Веско, с операция на коляното. И това води до това, че често един крак не работи. Принцип. Просто не работи. Не може да върти с него. Но се отличава с нещо много особено. Упоритост. Хората казват така, може да върви пеша, може да лази нагоре по склона, но ще стигне. Страшно упорит. Казвам се, ако бяхме упорити в духовните неща,
Той е много хубаво. Защото понякога най-малкият бариер житейски ни кара да каже, ох, не мога. Като го гледам, няма да ви стигне въздух. Ако иска, че това да кажеш. Този житейски бариер, няма сили за него. Духовно колит, с надежда. Бог иска аз да се променя. Много разочарование съм преживял, не знам. Сега да не кажете, че това е моя лична опит, но вие я нямате. Всеки от нас е преживял много разочарование. Било като родител, примерно. Да си каже, не бях настоятелен, трябваше да съм настоятелен. Не бях, да речем. Било като брачен партнер, било като духовно лице, било като служене в църквата, било на работата, било в кариерата. Има разочарование. Но Павел казва, че ние живеем с тази непреклонна, почти неизлечима надежда. Това е страхотното на духовното преживяване, че винаги има надежда, най-малко в спасението. Може целият живот да сме пропиляли, примерно, както се казва, да сме пропилели живота си в някакъв пройдошки живот, да речем, в недобри дела. И пак за такъв човек, ако разгледате библейските примери, има надежда. Последния момент дори. Просто Бог умее да обърне човека, да му даде тая надежда, да се промени, да разбере, че има смисъл. Това се нарича надежда за промяна. Че от пустата земя може да произлезе нещо добро. Това е най-хубавата промяна, най-хубавата надежда, която човек има. В смисъл, както и да изглежда нашата вяра, както и да изглеждаме, както и да е нашата църква, адвентна, орбита, каквото и да сме преживели през годините, живеем с тази надежда за промяна. От утре мога да бъда по-добър родител. Вярвате ли? Ще се моля на Бог, другите ще се молят за мен. Искам да съм по-добър родител, отколкото съм бил. Пример. Искам да бъда по-добър приятел. По-добър човек, по-добър съсед или по-добър служител в църквата. Няма да гледам немарливо на нещата. Няма в събота сутрин да си подготвям дрехите. В последния момент да виждам как кризата ми е. Всъщност не съм видял цяла седмица. Чак събота сутрин да виждам чантата ми, кризата ми, обувките ми. Най-елементарните неща. Урока не беше за съботата. Имам надежда, че ще се променя, че ще бъда различен. Ако това е в сферата на философията, ще кажат мечтата. Това е един мечтата. Но Павел говори за реален християнски живот. И ни казва, имайте надежда за утре. Те някои обществени строеве с това наление. Надежда за утре. Утре ще бъде по-добре. Имайте надежда за утре. Това е библейско послание. Необходимост от промяна. Съвсем накратко казвам, че освен надежда за промяна, има необходимост от промяна. И неизбежност. Какво е необходимост от промяна? Понякога живеем в положение или в даденост, която ни изглежда, че
нещата са отлични. Че ги правим по най-добрия начин. Идва някой и ни казва, о, чудесно пееш. Чудесно служиш, чудесно се справиш с техниката отзад, като го принесем в църквата. О, ви сте най-прогресивната църква, пейте твои песни, молите се, например. О, тук е най-доброто място. Всичко, което е създадено от човешка ръка, устарява. Не знам дали сте забелязали. Мислиш си, че си актуален. Тези край теб, най-близките ти казват, това ти си най-добре, си актуален. Да, че. И въобще не можеш да разбереш кога ставаш архаичен. Понякога гледаме клипове от преди 20 години, дрехите, жестовете и си казвам, о, това друго време е било. Гледали сте такива клипове? Или митинг от 90-та година? О, това е било друго време. Те дрехите други, те думите други, всичко е различно. Вече е архаично. Много е мило да се обърнеш към това, което е било, обаче вече много странно. А представете си, когато самият ни живот, който днес го живеем, стане архаичен. И хората от сами наблюдават и си казват, о, това е нещо много устаряло. Какви работи си разказват, какви неща си говорите, за какво се молите, какво пеете. Това е много старо. Устаряло. Архаично. Вече сте за музея. Обаче човек не го вижда. Затова винаги има нужда да търси духовният човек, търси нови предизвикателства. Нон-стоп, постоянно, този, който върви с Исус Христос, трябва да търси нови духовни предизвикателства. Да не се задоволява. Защото в един момент може да се окаже архаичен. Необходимост. И неизбежност. В мига, в който ти кажат, много добре се справяш с нещо, много добър техник си, много добър ръководител си, много добре снимаш, много добре правиш определено нещо, много добре пишеш книги. Това е най-добрият момент, в който да направиш нещо повече, да искаш да се развиваш повече. За да не станем стари, смисъл, не по изглед, по вид. Като послание. Църквата е вечно млада. Нейната вест е вечно актуална. Когато видите някои песни от 60-те години, речем, или 70-те, които сте смятали за огромни хитове, голяма работа и си кажат, това ли е това? Остарели. Клиповете са устарели, смешни понякога. Човек си казва, вярно ли това е било модерно? Сега не изглежда. Духовният човек има необходимост от промяна, да търси Исус Христос, сигурна промяна. И третото е неизбежност. Тя е свързана с необходимостта. Колкото и да ни се иска, промяната е неизбежна. Една бъдност казва, най-сигурно нещо в света е промяната. Ако друго няма, сигурно промяната е сигурна.
Това го решава Бог. Битие 6 глава 3 стих. Господ каза, духът, който съм му дал, няма да владее вече човек. Дал съм му страхотен дух, дал съм му моя дух на този човек. Обаче, няма да владее вечно. Нас не се иска да е вечно. Обаче няма да владее вечно. Облуждаението си е плод, дните му ще бъдат 120 години. Нали, тук Бог дава срок на живота. То си казваме, ако са 120, отлично. Но Бог гарантира, че промяната е неизбежна. Просто абсолютно сигурна. Понякога е смешно. Да се мъчиш да възродиш нещо отдавна, преминало. Сега четах, че Абба се събирали след 40 години. По-добре да не се събира. Сериозно? Смисъл, лично мнение. Ма това не е от моя работа, какво? По-добре да се остане това, което е било. Абе, хора, не се излагайте да възкресявате нещо, което няма как да го бъдеш. Не, нека окей, ако е комерс, ако е за някакви средства, е за окей, правете. Но... Бог така е построил света, че промяната е неизбежна. Може да ми се иска вечно да съм млад и вечно да съм актуален и да стоя на този амбон още 300 години напред. Обаче един ден някой трябва да ме дръпне за ръкава и да каже, моля те, слез от там, човек. Просто думите, които вече говориш, по-добре да слезеш и да мотнеш. Това се отнася за всяка област на нашия живот. Жестоко е, обаче е така. Може е Бог да. Хубаво е да знаем, че промяната е неизбежна. Хубаво е да знаем, че промяната е необходима. И хубаво е да знаем, че Бог ти дава надежда за промяна. Послание към Римляните 15 глава 13. А Бог на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир във вярата, така че чрез силата на Святия Дух да се приумножава надеждата. Бог на надеждата да ни изпълни с пълна радост и мир във вярата. Прекрасни думи, хора. Може да съм стар, може да съм млад, може вече да не съм актуален, може да не се харесвам в огледалото. Какво да правим? Обаче тук се казва, има Бог на надеждата. Надеждата ти не е в това, че няма да има промяна. Напротив, Той е в Бога на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир във вярата. Така че чрез силата на Святия Дух да се приумножава надеждата. Надявам се, всеки от нас и църква Орбита да живее с надежда. Това е едно от най-прекрасните неща, които Бог ни е завещал. Да живеем с надежда. За Неговото спасение, за второто питане, за това, че ще бъдем с Него. Бог да ни помага тази надежда да е част от нашия живот и не само да е надежда, а да води до това, което прочетахме в Колосяни. Да постъпвате достойно и да бъдете угодни във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и растете в познаване на Бога. Желанието ми. Амин. Амин.